Здравейте хора, аз съм Габожа, по-скоро Габриела, и днес в моя канал ще снимам видео, в което ви питам въпрос, който за мен е горе-долу важен. Не е горе-долу, ами е важен за мен, защото аз трябва да го направя това нещо. Искам да ви питам в момента, ще ходя на едно място, тръгвам от вкъщи. И да ви питам един въпрос, на който искам да ми говорите честно и почтено, да кажете истината, защото ако не кажете истината, не само, че мен ще подведете, ами самите вас. Сега въпросът е, искате ли да има фен среща, но нямаме в Чирпан. Супер. Искам да ви питам, искате ли да има фен среща, но аз живея в Чирпан и града е малък, няма мол. Затова има Синсей Кик и някакъв нов дом с Билъвс, CBS и някакви такива, но те няма скоро ни помогнат. Така, аз си мисля, че ако искате да има фен среща и тези, които живеят в Чирпан, защото имам фенове, които са в Чирпан, или по-скоро приятели, няма да говоря за фенове, защото не мисля, че някой ютубър като мен, който е само на малки години, ще има фенове направо. Има просто последователи, така да го нарека. Анди Студио, примерно Денислав Димчев, Ева Мандичева, Гери, там какво са така. Хора, почете да гледате Кърва луна, ако нали харесвате дейте. Аз хора, значи се вдъхновявам с надъни песните, но не желая да ги слушам, защото предпочитам да гледам сериалите, защото това е неговата работа. Всъщност, ако малко се замислям, той прави само сериали, тук там прави някакви видеа. Но сега мисля, че няма да прави видеа, защото ще качва от филма си. И да ви питам за фен срещата. Няма къде, единствения вариант е в парка, но аз не искам да се събирам адски много хора, защото като се съберем адски много хора, стане някакъв панаир. О, Гибрил! Да. Тръгвам. Тръгвам. Мама. Утре тайче маземи и ще дойдем тука. Ще дойда. Няма да пропусна. Хора, извинявам се. Хора, съжалявам за сега, но мрачичо пита нещо. И да, искам да ми помогнете с един съвет, да ми препоръчате къде мога да направя фен срещата, нали, ако искате. Защото аз нямам никаква идея. Не искам примерно да се съберем някъде да стане панаир. Искам леко да стане това. Само моля ви, дайте ми съвет. Къде искате да бъде? Аз мисля, че единственият вариант е в Мъртвия парк, защото там няма много хора, но в нашия големия парк се събират около доста хора. И не искам там да бъде, защото има много деца и хора. И като видят, че се случва това, ще дойдат всички да гледат какво стана. Защото, в принцип, като събира някакъв кръг, става нещо важно. Аз не мисля, че ако направя фен среща, някой ще дойде специално заради мен в моя град. Така че, ако искате, може, но единственият вариант е да ми кажете дали искате да има фен среща. И аз мисля да в Мъртвия парк. Ако имате други предложения, напишете ги в Чирпан, само че нямаме молове, казвам за последен път. Надявам се да сте харесали видеото и да напишете честен коментар. Ще направя друго видео, в
което пише дали искате да има фенсерство, защото хора в момента са малко и не може под моите видеа да се правят коментари, за което много ми е гадно, но такова е. Почваме да снимаме от малки хора. И ще ви задам още въпроси. Опа, изпуснах си ключовете. Ето ги. Хора, много неща съм накичила на моите ключови. Имам костенурка. Ох, вижда ли се? Не. Мисля, че така се вижда. Имам обувка. Имам и ключодържател на APG, защото си бях купила. Мама и тачи ми бяха поръчали тяхните кецове и ги носих, само че много време стана. Почнаха да ми стават малки и кецовете, те нали са с лепки и лепките някак се скъсаха и повече не можех да ги ползвам. И затова не ги ползвам вече и без това са ми малки и мисля, че са даже хвърлени, не знам. Нещо там са направени. И да, затова имаха и обувки, които исках, ама но не ме ги поръчаха. И ми поръчаха и кецове, обувките. Съжалявам, пълно просто трябваше да пресечах. Не ме ги поръчаха, защото не знам и аз защо. Що не ми ги? Да, те майка ми и баща. Така. Всъщност майка ми. Добре, хора. Трябва да спра видеото, защото по-надолу има някакви деца. Аз ето се. Айде, чао.